Така, в студиото на Клуб Инвестор вече сме с Преслав Райков, финансов анализатор, който вие познавате много добре, за да видим какво става на пазарите. Преслав, добре дошли. Благодаря, здравейте, че сте в студиото. Предполагам, лихвите тази седмица са, нали, решението на ФЕД да спре, да не вдига този път. И това, че ЕЦБ пък има да догонва. Да, абсолютно. Темата на седмицата лихвите. Започвайки от щатите, така една пауза, която Джей Пауъл и администрацията му даде. Много спорно беше за това дали това беше правилното решение. Много от анализаторите така твърдяха, че още не трябва да се индикира бъдещето покачване. Моя лична прогноза, която поддържам от началото на годината, аз мисля, че ФЕД ще се качи над 6% лихва, било то към края на 23-та или първото 3 месече на 24-та. Защо толкова много? Не е ли крайно? Повечето за 5,75 говорят. Не мисля, че е крайно. Така има много пожелателно мислене сред пазарите. Един вид, ето инфлацията падна под така лихвените проценти. Време е да спрем. Инфлацията все още е далеч от таргета, който гони ФЕД, именно 2%. Този таргет не се е променил, въпреки промяната на методологията, и ФЕД гони едно 5-годишно усреднява. Те вече са устарял мираж, според мен. Абсолютно. Трудно ще бъде постигнато напред във времето. Устарял са, но все още стои като таргет. Пак казвам, имаше една промяна 2018 и 2019 на възприятието, и те възприеха, че трябва в 5-годишен период инфлацията да има средностатистически стойности от 2%, което дава именно и тези флуктуации. Защо обаче аз мисля, че те ще го гонят до последно? Защото традиционният така модел на парична политика, централно банкиране, който знаем, беше под голям натиск и от криптопазара, и въобще от световната икономика. Всички обвиняваха централните банкери, че са счупили икономиката след 2008, наливайки толкова пари, което в един голям висок процент е вярно. В момента си връщат това доверие. Т.е. сега ще си свършат работата така, както трябва да я свършат, за да си възвърнат доверието и така кредита и така високия пост на такава институция. И аз мисля, че ще преминат 6% и ще натиснат инфлацията много по-силно надолу с цената на рецесия. Все още пазара в щатите е изключително резистентен. И безработицата, и така дори банковите фалити, които бяха много добре парирани лично според мен, чрез търговските банки и чрез намесата на ФЕД, все още икономиката не е изпаднала в рецесия и хаос, и мисля, че ФЕД може да си позволи да движи процента дори над 6-6,5 и да остане там за малко по-дълго време, отколкото всички очакваме. Това е пожелателно. Няма ли да бутна още няколко банки по този начин? Ами според мен няма да се случи това нещо, но пък ще възвърне много доверието в тази институция и ще се подготви за голямото парти по свалянето след това на процентите, което генерира един 10-годишен период отново на властване на тези централни банки. Неолибералният финансов модел, всички твърдяха, че е счупен. Той в голяма степен е счупен и сега е момента да се ремонтира, а не да се сменя с тотално друга система. И мисля, че този ремонт ще се види много ясно в политиката на централните банки. Именно цена, това, която трябва да се плати така или иначе. Да, цена, която трябва да се плати. Отделно мащаба на вход на тези капитали на финансовите пазари беше такъв, че повечето от инвеститорите по време на COVID загубиха мащаба на разширение и на централните банки, на техните баланси и на лихвената политика. Мащаба беше такъв, че една графика, ако я погледнахме на един обикновен монитор на един терминал, излизаше почти горе на ръба на монитора. Така че този мащаб не трябва да го забравяме. С каква сила, и може би, че за 2 години успяхме да увеличим централните банки и техните баланси с над 75%. Това нещо не трябва да го забравяме. Това, че е много голямо, не трябва да ни заслепява. Така че, връщайки се на въпроса, за това аз мисля, че ФЕД ще се качи над 6%, най-вероятно през първото 3 месече на 24-та година, и след това идва и политическата игра с новите избори 24-та. И
тогава има, може би, някаква възможност за намаляне на лихвения процент, за да имаме едно краткосрочно така позитивно усещане в икономиката. Преслав, сега пазарите навлизат по-скоро в този летен, не чак толкова активен период. И все пак, какво става на Уолл Стрит, къде са акции, облигации, различните активи, кое къде стои в момента? Акциите, трите основни индекса на Уолл Стрит регистрираха тази седмица спадове, поради това, че Фед индикира евентуални бъдещи две покачвания. Преди това регистрираха 13, някои от тях 15 месечни върхове, движени от това, че горе-долу лихвената политика беше изчистена. До някакъв мащаб данните на компаниите, които обявяваха, вече бяха взели под внимание спадовете, които регистрираха след COVID. Тези сектори, които имаха голям пик, направиха вече спада и започна малко по-фундаментално. Много от компаниите, и гледайки сектора на отчетите, регистрираха доста добри и маржове на печалба, и покачване в приходите, което увери инвеститорите, че въпреки всички турбуленции, големите конгломерати и компаниите, които имат стойност, се справят добре и ще продължат да се справят добре. Съответно, цената на акциите им тръгна нагоре. Лично според мен не мисля, че летния сезон тази година, а и през последните 3 години, откакто започна COVID-пандемията, имаме това отихване юли и август, което бяхме свикнали да виждаме, когато всички индекси горе-долу бяха в някакви рейнджове. И август вече не е това, което беше. Да, и август не е това, което беше. Така че аз мисля, че ще продължим активното движение на индексите, може би ще се забави, ще влезе в някакъв рейндж, именно поради очакванията на Фед за нови вдигания. Аз очаквам още юли срещата да направят първото с 0,25 нагоре и да качат на 5,25-5,50 рейнджа на Фед рейта. И след това най-вероятно ще изчакат данни. Много ги критикуваха, че не следят данните, това, което обещаха. Фед каза, Джей Пауъл казваше, че следи изключително и само данните. Данните и за инфлацията, и за безработицата, и за това как се представя реалната икономика, Main Street, бяха, не предполагат такова увеличаване на бъдещето на лихвите. Предполагат дори обратното. Но пък, може би, Фед вижда нещо друго на пазара или иска да си върне... Как изглежда картината сред високотехнологичните компании? Те как се представят? Утихна ли това оживление по линия на изкуствения интелект, Microsoft, дето вкара милиардите в OpenAI, нали, създателя на ChatGPT, след това голямото увеличение при акциите на NVIDIA? Защо, какво става в тия големи компании в момента? Какво се случва с акциите на Apple, които за първи път представиха ново революционно устройство, невиждано до сега? Някакъв скьорски шлем на цена от $3500, който миксира реалности, виртуални, добавени и реални реалности, ако има такова нещо изобщо. Ами, според мен технологичният сектор ще продължи този така възходящ тренд при акциите, именно хващайки AI и изкуствения интелект. Видяхме Accenture през седмицата обяви, че ще инвестира нови 3 милиарда в развитието на AI екипите си, въобще в развитието на тази технология, която е фундаментална и за много икономики ще е ключова. Така че, така както бяха обещанията за блокчейн и крипто света, след това знаем метавселената на Фейсбук и Зукърбърг, на метакомпанията. Да, де, там имаше много, как се казва, пара в свирката и не толкова в машини. Мисля, че... Изхарчиха милиарди за тази метавселена и никой още не я вижда. Че текущия тренд в AI е нещо подобно и ще продължи до момента, в който много от компаниите не започнат да се сблъскват наистина с реалността. Да, прогнозите, че AI ще измести голяма част от хората и те ще останат без работа, според мен са абсолютно безпочвени. Преувеличени. Абсолютно преувеличени. Ще ги измести в съвсем други сегменти. В развитието и в подобряването на тези модели. Така че аз не мисля, че ще има някакъв такъв голям крах. Със сигурност ще повлияе на връзката на
икономиката, която се наблюдава през последните години, е много интересна и между лихвени проценти, и върху реалната икономика. Една връзка, която преди около 20 години беше доста правопропорционална. Лихвените проценти се вдигат, това нещо се случва в икономиката. Сега не е така, защото структурата на икономиката е друга, насочена към технологии, и по-скоро тези технологии са антиинфлационни. Така че продължават тези трендове. При големите компании видяхме с Nvidia какво се случи. Много динамичен скок. Тепърва ще навлизат и други компании, които развиват. Тепърва ще видим AI на китайските компании, които, знаеш, са големи конкуренти, и тепърва и те ще обявяват своите стратегии за това как ще се развива сектора. Знаеш, там държавата удря не едно рамо, удря две рамена, бих казал. И ще бъде много интересно как ще отговорят големите технологични гиганти на това. На държавната намеса на китайското правителство в подкрепа на техните компании, защото тук пазара започва да се изкривява, както и при всички други сектори, знаем. И с соларните панели, и въобще с електроавтомобилите Китай субсидира. Аз искам да видя отговора и плана на големите компании, Microsoft, Apple и всички тези разработчици, как ще отговорят на това нещо. Нещо, което е изключително сериозно. Като споменавате електромобили, Тесла къде е? Тесла модел Y, най-продавания модел в света за първо тримесечие на 23-та година. Ами според мен фундамента на Тесла продължава да бъде много добър, и въпреки всички конкуренти в този сектор, който много от чисто от бизнес цикъл, знаем, този, който е първи, поема най-големи рискове, иновира, след това много бързо го копират и той отпада от пазара. Това нещо все още не се случва, просто защото Тесла предлага висок и ценови, и superior клас на електромобилите. Има търсене, реално търсене. Хората обичат да карат Тесла, чувстват се добре, чувстват се сигурни, че могат да изминат 500 мили с този електромобил. Затова и модела е устойчив, а не беше толкова така като модела на този, който е пръв на даден пазар и след това много бързо бива изяждан от било то Ford, General Motors, Volkswagen, Rivian и другите конкуренти. Rivian, какво става с Rivian? Те имаха някакъв нещо, крашнаха. Ами според мен, те не успяват да предоставят това качество, което предоставя Tesla. И тук се връщаме наистина на фундамента на Tesla, какво предлагаш на крайния клиент. Много се спекулираше, че Тесла е така и въобще е Мъск и неговата методология за бизнес. Аз не знам какво толкова им предлагаш. За мен това е нещо с така очарованието на мялна машина, но това е друга тема. Ами според мен все още предлагат така премиум автомобили спрямо един малък градски автомобил или с среден диапазон от 100-150. Шегувам се и провокирам, разбира се, но да. И като дизайн, и като комфорт, и като сигурност. И визията на Мъск, разбира се, на такъв визионер. Нищо, че се е захванал с прекалено много неща. Видяхме сега с колонизирането на Марс. До къде стигнахме? С чипове в мозъка, Neuralink, с изстрелване на ракети, с Twitter, социални мрежи, въобще социален инженеринг. Виж, при Twitter това очарование, което го има при Тесла, някакси... Да, не се получи много добре. Взе да липсва осезаем. Не се получи социални инженеринг там. Но това нещо продава и привлича инвеститори. Мъск е човек, който, знаем, не може да се отрече, е визионер. Въпросът при суровините, петролите там, какво се случва? Много, много изключително интересно. Саудитска Арабия взе така единодушно решение да отреже още 1 100 000 барела от пазара на последната среща на 4 юни в Виена. Интересен факт, който и с теб коментирахме, че ОПЕК забрани достъпа на анализатори. Защо го направиха? Bloomberg, Wall Street Journal, Financial Times. Трите най-големи. Трите най-големи. Това е безпрецедентно. Не се е случвало никога. Ами, според мен, Саудитска Арабия навлиза в опасен момент на лавиране на петролните пазари.
и въобще и другите страни от ОПЕК плюс, изключвайки Русия, не бяха много доволни от това решение. Затова и Саудитска Арабия еднолично намаля тези количества, защото бюджетите на другите страни са много на ръба и те дори да искат да намалят, чисто за да допринесат към квотата, това вече ги афектира много от към държавни финанси. Тая политика на Саудитска Арабия в случая не превръща ли, как се казва, не удря ли фундамента на това картелно споразумение, каквото представлява ОПЕК само по себе си? Не бих казал, в момента ОПЕК плюс има най-голямата движеща сила на пазара. Преди 4 години имахме шистови производители в Щатите, където имаше битка. В момента също ги има, но битка няма. ОПЕК движи петролните пазари. Това трябва да бъде много ясно и ОПЕК си върна така доста доверие сред... Как успя да си върне влиянието на пазара ОПЕК? Защо ги няма шистовите сега толкова осезаемо, както преди няколко години? Шистовите ги има, произвеждат количества и то доста високи, 9,3 милиона барела, рекордни количества. Направиха много оптимизации, но няма чист тази битка за пазарен дял. Малко отстъпиха, малко се насочиха към това да доставят петрол и суровина за местната икономика и битката с ОПЕК не е толкова засилена. Отделно всичкия друг петрол извън ОПЕК и щатите, това са Бразилия, Венецуела, Гаяна, които произвеждат, все още не може да движи ценово пазарите и все още ОПЕК си възвърна доста позиции, които бяха намалели съществено по времето на, знаем, когато ОПЕК водеше ценови войни с шистовите производители, с Русия. Не трябва да забравяме, че се водеше ценова война и Русия от около 3 години и половина, почти 4 е част от ОПЕК плюс. Тя е плюса на ОПЕК. Но преди това бяха така конкурентни. Това, което се случва в момента, все още много руски петрол излиза на световните пазари. Негласно, флотилията от танкери, така наречената тъмната флотилия, Dark Fleet, е нараснала абсолютно рекордно. Айде да направите една статия за Business Week на тази тема. Тя е интересна тема. Удоволствие, да. Сега излезе новия брой. Как върви петрола руския? Там са едни танкери, дето не е ясно под чий флаг са. Липсват им тракерите, по които може да бъдеш, да бъдат проследени. Къде точно се намират? Как става целият този износ? Целият този износ става, ако погледнем колко 15 и над 15 годишни танкери бяха изкупени от пазара, количеството огромно може би скочи с 200-300%. Нормално един петролен танкер след 15 години отива за скрап, за така подновяване. Много от тези танкери бяха изкупени от компании, които са офшорни, които никой не знае каква е собствеността. Много от тях плават без застраховки, много от тях си гасят така наречените ICE тракери, проследяващото устройство и въобще ги няма на картите, което предполага риск от екологични катастрофи. Защото в Bloomberg терминала има функция, ако бръкнеш, можеш да видиш всеки един от тия танкери, абсолютно, къде се намира подземното кълбо. Много е интересно да видим така наречените ship-to-ship трансфери, как два танкера се виждат на Bloomberg терминала. И преливат, изведнъж, от единия в другия. Изведнъж изчезват от терминала. И ако един танкер е носил руски петрол, а другия танкер е, да кажем, абсолютно легален под панамски или гръцки флаг, за да не влизаме в детайли. Руският петрол се прехвърля на другия танкер, който друг танкер има съвсем друга документация за това какво носи. Руското количество петрол, излизащо на световните пазари, е огромно. Затова и Саудитска Арабия не може да повлияе толкова цената. Дори да отреже 1 милион, просто страни като Китай, Индия, Пакистан, Иран... Те нали Иран, си другаруват, сядат на една маса в ОПЕК плюс и си говорят? Все още изнасят много количество, с което останалия свят се запасява. Пак казвам гласно или негласно, но това нещо се случва изключително засилено. Добре, на финала на разговора, понеже времето ни намаля чувствително, без да даваме съвети за покупка или продажба на акции, инвестиционни съвети и прочее, ако в
във вашето портфолио сега трябва да го правите, бихте ли вкарали, например, акции на Nvidia и на Microsoft вътре? Да, да, бих вкарал. Тренда, за който говорихме, AI и още революцията, е в ход. Самите компании вече се върнаха от COVID-балона, аз така го наричам, който беше надут и спаднат. Имаме ясна посока в някакъв голям процент на FED, така че аз бих инвестирал и бих започнал да вадя кеш от така наречените, аз ги наричам паркинги, които бяха паркирани по време на най-така дивата волатилност на пазарите и от COVID, и от войната, и от лихвените политики. И бих започнал да ги алокирам много по-активно в определени сектори, в определени компании. За мен пасивният менеджмент на средствата, този, който просто слагаше ни пари в един индекс, който следи много компании, ще отпадне от мода и активният ще бъде много по-динамичен. Това сме го говорили много пъти. Имаме различни политики в щатите, които знаем къде точно ще бъдат таргетирани. Това е quantitative easing по релси. Тук слагаме точката. Благодаря много за анализа. Пазете се, бъдете здрав. Желая успех. Преслав Райков, последния събеседник за тази седмица в Клуб Инвестор. Дано да сме ви били интересни. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с Bloomberg TV България.